Практика за пречистване на емоционалното състояние от друг човек. Затваряте очи, поемате си въздух и при издишането си го представете застанал пред вас, вашия бивш партньор. Казвате му защо сте толкова привързани към него и така го обичате. От кои негови качества се възхищавате? От сърцето си му изпращате изумрудения поток на своята любов и си спомнете 3 най-възхитителни момента с него. Казвате му колко сте му благодарна за това, че е бил част от вашия живот, за чувствата, които ви е подарил, за думите, които е говорил. Спомняте си всичко най-хубаво, което ви е свързало и му благодарите, като му пожелавате щастие и свобода. Казвате му колко ви е тежко да се откажете от любовта си към него, но трябва да го пуснете от сърцето си. Поемете си дъх и си представете как с всяко издишане той прави крачка наляво към вашето минало. Кажете му, ти имаш твой път, аз имам мой път. Давайте му свобода и знайте, че ако това е вашият мъж, той непременно ще се върне. Още веднъж повторете. Ти имаш твой път, аз имам мой път. Вдишвате и издишвате, като му позволявате да си тръгне от вашия живот, от вашето сърце. Просто наблюдавайте как той става част от вашето минало, като се отдалечава все по-наляво и назад. 3 път повторете. Ти имаш твой път, аз имам моя път. И прочитате молитвата за пускане. Ще ви сложа в коментар. Аз те пускам. Нека висшите сили решат съдбата ми. Аз те пускам с цялата любов, която ми дари. Аз те пускам с всичко хубаво, което сме имали, с радостните мигове на щастие, с разбирателството и миговете на любов. Аз те пускам с твоята любов. Аз те пускам с всичките недостатъци и слабости, които така ме дразнеха. Аз те пускам с нашите дразги и неразбиране, с взаимното ни недоволство. Аз те пускам с твоите обиди и обидните за мен твои думи и действия. Уверено и спокойно пускам теб, който така ме измъчваше. Аз те пускам. Ти си само баща на нашето дете. И който така ме обичаше, аз те пускам с любов. Пускам те, пускам те, пускам те. Върви и Бог да е с теб. И нека висшите сили решат твоята съдба. Аз те пускам, пускам те с всичките си очаквания и надежди, че всичко в нашето отношение ще се промени към по-добро. Аз те пускам с всичките си преживявания, страдания и обиди, с твоята болка, която ти ми причини и болката, която аз сама си измислих. Сега съм свободна от всичко това, пускам те и повече няма да те спирам, като преди. Пускам те и повече няма да се надявам, че всичко ще се промени. Смело и спокойно те пускам, свободно и лесно те пускам,
Повече няма да те чакам и да чакам предстоящото. Оставям всичко това в миналото. Всичко предишно и всичко, което е можело да стане. Аз оставам и двама ни в миналото. Аз съм свободна от миналото. Днес ще забравя за теб и за себе си. Защото днес сега чувствам истинската, лека и радостно освободеност от миналото и от бъдещето. Днес сега аз започвам нов живот. Аз просто ще действам, за да може светът и животът да станат по-хубави. А висшите сили нека решат моята съдба. Днес сега аз започвам нов живот на чист лист хартия. Защото най-после съм свободна да бъда това, което съм. Аз просто ще дарявам любов и радост на хората около себе си. Ще помагам на когото мога да помогна. Аз просто ще действам свободно, радостно и леко. И любовта ще ме споходи. Нека висшите сили решат съдбата ми. Така да бъде. Амин. След като прочетете тази молитва, застанете изправени с лице към изток и с дясната си ръка, обратно на часовниковата стрелка, направете 7 кръга в зоната на сакралната чакра или втора чакра. Там, където е животворната енергия. Там, където има най-много сексуална енергия. И именно там се пази програмата от вашия бивш партньор. И при всяко задвижване в обратната посока казвайте: пускам те. Пускам те. Така до 7 пъти. И освободете пространството си. Пускам те с любов и благодарност.